Здравейте! И добре дошли в този стратегически анализ, който е специално подготвен за корпоративни лидери и създатели на макроикономически политики. Знаете ли, често си мислим, че откриването на огромни залежи от природни ресурси е някаква невероятна благословение за една държава. Печелиш от лотарията, нали? Но историческите прецеденти и твърдите данни показват нещо съвсем различно. Всъщност, внезапното ресурсно богатство много лесно може да се превърне в тежка клинична патология. Буквално заболяване, което разяжда икономиката отвътре. Това е състояние, което изисква незабавно и абсолютно безкомпромисно управление. Днес ще направим точно това. Ще деконструираме тази икономическа болест и ще разгледаме категоричните рамки за нейното предотвратяване. Нека да започваме. Добре, нека направо да минем през дневния ред за днес. Ще започнем с парадокса на богатството, след това ще разгледаме 7-те фази на колапса, ще съпоставим Норвегия с институционалния срив при други държави, после ще обсъдим двойния капан на декарбонизацията, ролята на изкуствения интелект и иновационните екосистеми и накрая ще ви дам конкретни рамки за дългосрочна превенция. Раздел 1. Парадоксът на богатството и как точно дефинираме този феномен. Може би сте чували термина холандска болест. Звучи малко нестандартно, но всъщност е изключително коварен макроекономически парадокс. Представете си следното. Откривате ресурс, започвате да го изнасяте и внезапно в страната се излива масивен приток на чуждестранна валута. Резултатът – вашата собствена национална валута поскъпва изкуствено и рязко. Изведнъж традиционните ви производствени сектори стават твърде скъпи и абсолютно неконкурентно способни на световния пазар. Искам да подчертая дебело, това е чист математически и икономически механизъм на изтласкване. Не бъркайте това с по-широкото понятие ресурсно проклятие, което обикновено свързваме с корупция и лоша политика. Тук говорим за чиста икономика. За да разберем тази патология в дълбочина, трябва да разгледаме нашият нулев пациент – Нидерландия. Връщаме се през 1959 година, когато Shell и Exxon потвърждават огромно газово находище в Гронинген. Радостта е огромна, парите потичат. Но вижте какво се случва в десетилетието след това. Нидерландският гулден поскъпва с близо 30%. Изведнъж процъфтяващата текстилна и металургична промишленост на страната просто колабира, защото износът става абсурдно скъп. Безработицата скача от скромните 1,5% до стряскащите 12%. Чак години по-късно, през 1977, списание The Economist официално кръщава този опустошителен ефект холандска болест. Това е перфектният пример как бързите пари могат да изтрият десетилетия индустриално развитие. Раздел 2. 7-те фази на колапса или самата патология на болестта. Още през 1982 година икономистите Кордън и Ниари създават теоретичен модел, който обяснява случващото се чрез два основни ефекта. Мислете за тях като за тежести върху една макроикономическа везна. Първият е ефекта на разходите. Ресурсните долари просто наводняват пазара, което рязко вдига реалния обменен курс. Вторият е ефекта на преразпределението. Всяка икономика има лимит на капитал и, много по-важно, на топ таланти. Когато добивният сектор започне да раздава астрономически заплати, познайте какво се случва, най-добрите инженери, най-добрите мениджъри и всички инвестиции просто изоставят традиционалните фабрики. Везната се накланя брутално и страната губи безценен човешки капитал. Самият срив е като една каскада и се случва в 7 ясни фази. Започваме с еуфорията от откритието и масивния приток на валута. Това директно води до фаза 2 – валутния шок. Изведнъж вносът става супер ефтин, което буквално убива местното производство. В фаза 3 местните бизнеси губят и вътрешните, и външните си пазари. Фаза 4 е онази трудова миграция към ресурсите, за която току-що говорихме. И тя е последвана от фаза 5 – инфлационната спирала. Огромното търсене плюс скъпия труд генерира тежка инфлация. И тогава идва неизбежното. Фаза 6 – световните цени на ресурса падат и бюджетът зейва празен. Накрая стигаме до фаза 7 – перминалната стагнация. Защо? Защото технологичното ноу-хау, изгубено във фаза 4, не се възстановява с магическа пръчка. Отнема десетилетия. Затова е толкова по-евтино да се предотврати всичко това сега, отколкото да се съживява мъртва индустрия по-късно. Раздел 3. Норвегия срещу институционалния срив.
Тук историческите данни са направо стряскащи. Да вземем Норвегия и Венецуела. И двете нации откриват огромни петролни резерви по едно и също време. Геологията е на тяхна страна, но политическите им решения създават две напълно паралелни вселени. Норвегия изгражда масивен институционален щит. Суверенен фонд, който днес надхвърля 2,23 трилиона долара. Те запазват индустрията си и генерират устойчиво богатство. В пълна противоположност е Венецуела. Най-големите петролни резерви в света. А днес – унищожена индустрия, 130 000% хиперинфлация, 75% срив на БВП и милиони бежанци. Разликата, уважаеми зрители, не е в геологическия късмет. Разликата е в желязната фискална дисциплина. Пътуваме към раздел 4. Двойния капан на декарбонизацията. И това е наистина ключово за годините напред. Сега обърнете внимание на това. Икономиките, които не са лекували своята холандска болест, днес са изправени пред нещо ужасяващо – двоен фатален удар. Първият удар идва от глобалния енергиен преход. Декарбонизацията води до необратим спад в търсенето на фосилни горива, което отваря огромна дупка в бюджетите им. Вторият удар е технологичната изолация. Защото индустрията им е била систематично мачкана от холандската болест в продължение на десетилетия, те просто нямат производствения капацитет да преминат към зелена икономика. Капанът се затържва безмилостно. И знаете ли кое е най-интересното? Тази болест мутира. Тя вече не засяга само петрола. Огромният глад за критични минерали днес създава чисто нова зелена холандска болест. Държавите от литиевия триъгълник са под огромно напрежение. Аржентина, например, разчита на изцяло свободен пазар, което ги прави супер уязвими към валутни шокове, ако цената на лития експлодира. Чили се опитва да играе по-умно, като налага строги квоти, за да смекчи удара. А Боливия е в някакъв парадоксален застой. Решиха да национализират всичко, изплашиха инвеститорите и сега сектора е замразден въпреки богатствата. Както виждате, ресурсът може да е различен, но макроекономическия риск си е абсолютно същият. Раздел 5. Изкуственият интелект и иновационните екосистеми като форма на терапия. Какво правят петролните гиганти в Близкия изток днес? Те изключително добре осъзнават този капан. И тъй като знаят, че не могат да върнат времето назад, за да строят класически фабрики, те използват стартъп екосистемите и изкуствения интелект като ускорители. Те правят директен скок към високотехнологичните услуги. Обединените арабски емирства имат много агресивна стратегия. Целенасочено свиване на зависимостта от петрол под 30% до 2030 година чрез масивна интеграция на AI в логистиката. Саудитска Арабия пък налива своите свръхпечалби в футуристични проекти като умния град Неом. Те на практика си купуват имунитет чрез масивни иновации. И така стигаме до раздел 6. Конкретните рамки за дългосрочна превенция. Какво точно трябва да се направи? Самата архитектура на този имунитет, вдъхновена от норвежкия модел, се крепи на една много проста концепция – пълна изолация. За да остане икономиката здрава, петролните пари се изолират тотално. Те никога, ама никога не влизат директно в текущия държавен бюджет. Вместо това минават през своеобразен клапан право в суверенен фонд. И тук е гениалната маневра – експортът на капитал. Фондът инвестира тези милиарди изключително и само в активи извън границите на страната. По този начин излишната валута се изсмуква навън, което предпазва местната валута от това фатално поскъпване. Само една много малка, стриктно контролирана част се връща обратно в икономиката. И ако трябва да синтезираме тази рецепта за създателите на политики, ето ги 4 неразрушими стълба. Първо, създайте суверенни фондове преди ресурсите изобщо да са потекли масово. Второ, използвайте малка част от този капитал за целенасочена диверсификация и технологично образование. Трето, въведете железни фискални правила. Политиците не трябва да имат право да харчат безконтролно по време на бум, това трябва да е конституционно ограничено. И четвърто, централните банки трябва да имат агресивна обменно-курсова политика, да купуват чужда валута и да трупат резерви, за да запазят износа конкурентно способен. Това е формулата. И всичко това брилянтно илюстрира ситуацията с Гвиана точно в този момент. Представете си икономически бум от над 62% ръст на БВП. Нацията буквално е залята от нефт. Те имат създаден природно ресурсен фонд по норвежки модел.
но истинският клиничен тест се провежда днес. Политическият натиск тези пари да се изхарчат веднага е просто огромен. Сега предстои да видим дали техният институционален щит ще издържи на гравитацията на популизма или Гвиана ще тръгне по познатия път на разрухата. И ако трябва да запомните само едно нещо от целия този анализ, нека бъде този цитат. Природното богатство само по себе си не е нито благо, нито проклятие. Институциите са всичко. Петролът, газът, литият – това са просто минерали в земята. Те нямат воля. Икономическата съдба на една нация се диктува изцяло от нейната политическа дисциплина и дългосрочна визия, а не от това какъв геологически късмет е извадила. Което ни остава с един много ясен и провокативен въпрос към всеки лидер, който управлява ресурсен бум. Инструментите за превенция са ясни, тествани и абсолютно доказани. Знаем точно какво се случва, ако не ги използваме. Така че, когато историята погледне назад, какъв ще бъде изборът днес? Ще изберат ли лидерите да бъдат архитекти на един непробиваем институционален имунитет за бъдещите поколения или съзнателно ще станат автори на един напълно предотвратим срив? Оставям ви да помислите върху това. Благодаря ви, че бяхте с мен.